Тази година фирма Nikomen проведе интересни полеви презентации на вече добре познатата марка гръцки почвообработващи машини Papadopoulos. В полевите презентации край Славяново, Плевенско и Исперих участие взеха и представители на завода-производител Papadopoulos, които подпомагат Nikomen в налагането на качествената гръцка марка за земеделски машини у нас. На първата презентация край Плевен се събраха над 100 фермера, които се убедиха в качествената работа на почвообработващата техника Papadopoulos. Полевите тестове стартираха с новия модел хиксообразна дискова брана Papadopoulos DF-XS48. Работната ширина на демонстрационната брана бе 6,20 метра. Представена бе и супер тежък тип V-образна прикачна брана с усилено шаси и града 30 на 30 см. Работната ширина на демонстрационния модел бе 5,50 метра и се агрегитира към трактор с мощност 220 конски сили. Моделът е оборудван и с хидравлично управление при работа и транспорт. Силно впечатление на фермерите с добрата си работа направи и новата дискова брана Papadopoulos Disco Plus R600 с хидравлично сгъване, която без работна ширина 6 метра. Моделът позволява широк избор на регулировка на работната дълбочина. Тук отново са използвани лагери с висока здравина и издръжливост Timken. Nikomen представи няколко модела продълбочители Papadopoulos. Продълбочителят тежък тип RB7, който е с работна ширина 3 метра, продълбочава до 55 см с изключително добро качество на почвообработката. Агрегетира се към трактори с мощност 140-180 конски сили. Към него е включен и двойно хидравличен шипов валяк за по-добро разбиване на буците. Полевите презентации край Плевен и Исперих бяха показани супер тежките продълбочители Papadopoulos, които имат капацитет на работната дълбочина до 65 см. Агрегатирането е от 180 до 240 конски сили при 3-метровия модел RY7, а за модела RY9, който има работна ширина 4 метра и дисков валяк, е нужен трактор с мощност от 300 до 330 конски сили. Пред насъбралите се зърнопроизводители бе представен и култиватор Papadopoulos тип компактор с хидравлично сгъване. Презентирания модел бе 7 метров, оборудван е с подравняваща и разбиваща буците предна дъска, регулируем преден валяк и двойни валяци отзад. Използвани са двойно подсилени S-образни пружини 58 на брой в модела. Култиватора се агрегатира към трактори с мощност от 160 до 200 конски сили. По време на презентацията фермерите се запознаха и с новата сеялка Gaspar Donina. Това е една изключително здрава и опростена сеялка, която изисква много малка поддръжка. Сеялката е с единичен диск, сменяеми двусекторни валове за разпръскване на големи и малки семена, предпазител за въртящия се разделителен вал. Дълбочината на засаждане е от 0 до 8 см. Сеялката има и самопочистваща функция. До средата на месец септември почвообработващата техника с марка Papadopoulos ще се предлага от фирма Nikomen на изключително преференциални цени.